1942 година съм родена у Ново село. До 7 клас съм била в ДЕКА ученичка. След той завършувам гимназия у Видин. От Видин у Враца институт за детска даскалица. До 1984 година съм детска даскалица и директор на детско градино. От 1994 година съм пенсионер, сама, с два деца, син ми у Софию, дъщер ми у Брегово. Родена съм в ДЕКА у Ново село. В ДЕКА съм расла до 15 година. След той се преместим у Видин, там се ожени. 15 години пътувах с шлеповете по Дунава. След това дойдо у Ново село и по едно време беше магазинерка. Мъжа ми почина, я оста сама с деца, ма деца си са увидени, аз съм си сама в ДЕКА у село. Борим се с градината и така ми върви живота. Съкажувам Иван Базин и съм от Ново село. Я съм си от овде, от Ново село. Съм работил у Гарцио, съм учил у Варна и Уград съм бил. Сега от 4 година съм овде, у село, работим у съвет, съм председател на читалище у Ново село и съм се оженил и чекам сега да имам дете. Що мислиш тук за вашия език, за вашия диалект? Ова език е много стар. Сви човеци, като са идали от Сърбия и с Румунио преко Дунов, сви са докарали със сни те и врева, те и приказки, кои кажува и све той се смешало, се умешало, се направило овакъв говор, овакъв диалект. Той е новоселски език. А околните села има ли българи или само... Сви са власи и само чунгурус, чунгурушане ми думамо българи. Български врево там. Да. А овде имамо и малко влашки, малко сръбски, и български, и македонски. А само влашки разбирате ли тук? Некои да. Баби разбират само влашки. Да. Иначе не е. Не, да. Не. Кой ви е най-големия празник? По-рано се празнуваше много Сантуадер. Беше най-хубавия празник Сантуадер. Сантуадер? Тодоров ден. Свака мала се излазаше, опана и стале и почва и да варо, и кара и котли, и почва и да варо жито, кукуруз, банке, пуца и он на рошето. На рошето. Знаеш какво е рошето? Тенеке, тлумба с дръжко. И се прави в банке, еду и пию, свака мала се събира, си празнуваю, имаше цигуларе от Чунгурус и още и от Гъмзово и от други села. И наочер от свако мало, свака група излага с данъц на Магдан, а преправени, мъже преправени. Помниш ли деда Танаси? И я ще ти кажем едно лакърди за деда Танаси. И така се празнуваше Сантуадер. Велик ден пак се празнуваше хубаво. Втори ден на Велик ден се отива по кръсти. Извън селото има такви кръстове и поп. И се освещава тия кръстове. Има и с полето такиви кръстове още от турско останали и поп минува с кръсти на сводем и са чати, като се върне кръсти от полето, са отоди на Дунов и така се празнува Великден. А че ти кажа сега едно лакърди за... Ти помниш ли го, дедата нас? Не помним, съм бил на 4 години. Ми сме род с теба. Моя майка е била сирач, остана на едно годино. И е порасла там с деда Танасио, при бабо ти, Тодорица, баба Тодорица, да. И се заедно са били. Не е имало такой по-отделно стаи, кухни и това, оджак. И сви там на едно, синица долатурана,
една паница на синицу и сви кусето едно паницу. С дървена ложица. А паница земнена и сви кусето там. И они там обейца са били. Баба прибрала све и они обейца са остали. И са седли пред огън, пред огнище. И майка била по-дяволска. И му е кажала, Атанасио, я погледни по кош горе, да видиш, има една барза. И он се дигна глава да погледне, а она предварително нагорещела клещева. И га фана за гушо с клещева, и он кът писна, и она избежи с кута оклакану слабо. И тражу да й бию, обаче не може да й намеру. Чак на трети дали намарили. Три дана е съдела. Там у сламо, па не сме да излезла, га изгорела на гушо. С клещела, да. Значи на Божич, не Коледа, Божич, я отодим у Брегово, при Мойно да оча, и там трябва да има на стал 9 чиние с най-различни еденето. И тага си кажувамо молитво и трябва да се започна да се еде, но едене да бъде постно. Но се завияч от лиси, от лойза, завияч от зелеви лиси, ошав, туршия, гройза из туршию, плодове. Трябва да се деват такви яденета. И преди да почнем да едемо, си раздаваме подаръци. Я на внуци, на дъщер ми, на зета ми, на кускро ми. И... Що е? Свата. Ага. И... Сестра и кускро. Кускро ми е умрел. Немам кускро. Мошо и мошика. Немам кускрола, само кускро. И они после ми даду на мене там, ако... Ми купили нищо, ако не ми купили баба и мала и дала. И се наедувамо, се смаемо, си поодимо по дома. И тако е. А що е ово моша и мошо? Мошо и мошика. Мошо и мошика са Леля и Чичо. Ага. Ама как точно не знам. Значи... Мошиката е тази, която е помагала при раждането. И коя... И кум е кръстник. Кум. Защото при Деси Обрегово има кум, що сукумева, нали, и кумува и на сватбу. А мошика, онай, що помага да се купа бебе, мошиша. Да се мошиша, да, да се купа бебе, да га повие. Това е мошика. Оригинална пържитура. Оригинална сега. Се са тура малко зайтин и се тура зелен лук. Ама малко да омекна и се разбива яйца, се тура малко вода и малко брашно и се разбива хубаво и се сипа и става коно палачинка. И като се нарежа на 4 и я обърнаш и она се смешала с лук и то е пържитура. У нашу ижу не са приила такой със лук. Свака ижа мора да има... Свака ижа си е луда по башка. Е, може, може. Ми не смо приили. Муйка не е приила такой. Яко ко муйка е приила такой. Как викате тука на това дето са тъче с него? Разбой. Ти такава ли си? Не съм такава, аз съм гладала. Как майка, как майка е такава. Да. Тъче, да. Навива се на кросно и се минават нишки през бърдо и през нити и с увелкя. Доле, долу на ноги има такви, къде се сменяват горе и доле, да се разминават нишките. И с увелкя, с нове и се тъче с бърдо. Едно време селската работа там, женене, вършене, тук какво гледахте? Едно време се жнело на руко, с сърп. Особено като се лъдаше далек на Раваник. Цело наделю се спи там. Какво значи на Раваник?
местност, Раваник. Раваник. И да само еден дома, да уна грънци са седане, да носи, они я сви спу там. Цел ден са жнее и там са спи на полето. Цела неделя. Докуде не са свърши, не са прибира у дом. Като да. Беше малка, що игра? Що играехте? На игри? О, пилиджа, укол, какво пише друго бе? Чомпир, да. Как се играе? На кое? Да. А калъч? На калъч. Кого се игра на калъч? Калъч. Прае, се прае калъч, овак, дървено, овдека издигнато, овдека отрежено, овдека обратно. И се тури овак и се удари с пръчко да фръкне. Колко по-далече фръкне, то победител. А пилиджа как се играе? Пилиджа. Пилиджа се слага една клечка и се стояга, се фърга да улучиш клечката да я събориш отдалеч. Това е пилиджа. Кажи укол, какво се играе? А укол? Еми, правиме се. Се нарисува кръг и се правя топка от парцали. И сви внутра го тъй кръг и един гони и кога удари с той топко, той се сменя и той гони да бие. Значи, мога да разкажем за мойно свабдо, не знам дали е най-най-най. Значи, у суботу вечеру се правя момино оро, тази що че буде миряса, значи булка, шета оро, са игра, са отоди на Магдан, до късно вечера, младеже, коно, сега кога кажува и не знам кога беше, у вечеру. И така, у неделю ютру, мирясавът се приготвува, си правя прическо, се облачува уроки, да буде най-най-най. И ида младоженя с негови роднина да изкара и умирясо и с ижо. Младоженя не се пуща да улена у ижо, докуде на плати. И он почва. Дава 1 лев, дава 2 лева, дава 2,50. Приятелке на мирясо, нега пущай да улена унутрък, докуде нададе колко паре иска и они. И накрая он дава паре и младоженя улази унутрък и изкарува мирясо наполе. Тагай има наполе нареден еден стал. Остале маса. Има нареден еден стал. На тая стал има най-различно за пиене, най-различни сладки за ядене. И има едно котленце. У кое котленце има боси лектура. Той котленце е с вода. И музика взима да свири. Той, що е специфично за като се изкарува миряса. И миряса заедно с девара. С едно друго дете, което помага да излезна миряса, фача босилек и почва. Напред, назад, изток, запад. Напред, назад, изток, запад. Пръска с босилек. Накрай миряса взима котленца и га изсипува да се изсипа и тагай се свири едно оро и обикаляш 3 пут окрай тая стал. Като обиколиш 3 пут, тагай се отоди за подпишуване. Но изпощи да кажем, ка преди да се изкара миряса, с музико отоди се взима байретар. Една пручка голама, на ню турено цвеке и една забратка или полевник. Полевник е пешкир, сатура и отодиш, взимаш баратара. След това взимаш девара, а девар има шал вържен на руку. И накрай отодиш и взимаш кума. При кум е подготвен, маса, едене, пиене, са игре ората и въч, нали, и кум е дошъл, и си са дошли. И тага и се отоди да се подпише граждански брак. Аз съм га подпишала у залата на нашия щаб. Да, там у ритуал. Кум ми е бил Рампия, но он, не, он ми е чел. Да, ми ма питувал дали съм съгласна. Овдека сме имали барако от Порто до Клакану.
450 човека са били на Свавдо, 3 талета за колени, овца за колена, чорба е мало за едене, зеле с месо, кюфтета и печено. Той е у неделю на обед. У неделю вечеро свак, кой е на Свавдо, си носи поклон. Поклон е една пита. На той пито трябва да има кокошка, кюфтета, яйца и си съдинеш на место, тагай, не едеш едене от мирясо и от младоженю, а си едеш твойно, що си га ел, що си си га докарал. И се игра докъда си искаш. Ами, мой деда е живел в дека у едно ижо, от среща, къде живееше Таня, она ще умре. И там е имал еднога брата, който е бил голем, голем пияница. Отсрещу имал еш един друг пияница и налилко Козаров деда му пияница. И жене на тия мужева са чудили колко да се отърву от ни. И една от ние кажала, ей, че фана му едно маче, че га заколе му, че му извади му сърце и че му даде му да пию чай. Ама от чай не може да га пие он и Сазар, че тури му раки да мирише на ракию. И такой се наприла бабичка. И у вечеру, като да седне и да еду, они си пали той, ама и они си пили такой ракийцу, въпреки като не са били пияница. И овей друг ден се събрала бабичка на пупът, то вдека е мало една града от уни страно, се събрали бабичка, и брат на дедо ми от едно страно, она и от друга на страно, на Лилко Козаров, деда си от друга страно и почва. Мяу! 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 Она и жене, Йоанко, Малино, Митро, ми си побъркава мужева. Що че правим ми сега? Они ми ока. Къде да иде и оне дома, они сви под, са скотали под одрова. И пак почва. Мяу! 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 Йоанко, айде да развалим овой. Куде да идемо сега да развалим овей магия? Излаза ония и почва тарапаница. Давай, такой си кажа, си искала ти да ми направиш. Смлати и смлатили на бързо руко и готово. Що да ти кажем? Не знам и аз какво да ти кажем. През мой живот, що съм правил? Я не съм толкова много стар, аз съм на 55 година, ама много съм видел и много съм пътил. Койоли не е минуло проко мою глав. То е цела история, можем да разкажем за мой живот. Първа работа в мой живот е била да буден киномеханик у Ново село. Той значи, кай аз съм прожектирал кино у Ново село и с ню съм се занимавал 10 година. Тагай аз съм се прибрал от казармо, кудет съм служил. И като се прибрал от казармо, той ми беше първена работа, с която я съм се зафатил. 10 година я съм прожектирал кино у Ново село и я съм последният киномеханик, който е работил в ДЕК. След мене кино вече са затворе. Нема вече кино, свак си има дома телевизия и си гледа кино дом. У казармо я служи. По-далек немаше куде да ме прато, защото отново село Видинско ме изпратил у Ахтопол. Нема, Звездец е по-близко, а Ахтопол е и още по-далек. Там съм служил я. Съм бил шофьор. Шофьор на радиостанцио. У казармо има едно голямо нещастие се случи с мена, къя падо под влак и влак ми отрежа ногу. И от казармо я се прибрах на инвалид. И той беше първена работа, киномеханик, която ми даде държава, защото е работа за инвалиде. По-лъка работа, да га кажем. Цел живот съм работил се, у Ново село съм си бил. Никъде не съм излезал, смисъл такъв, къде не съм живел на друго место. Иначе съм обиколил цело Европа. Той ми е било мечта да обиколим, да видим колко живеят човеци от друга държава. И аз съм си постигнал мечту. Обиколил съм и съм видел цело Европа. Куде е най-хубаво? Куде ли е най-хубаво? Най-хубаво от свет си е дома. Нема по-убаво от дом. Човеци са га кажали, камън си тъжи на место.
И аз съм га видал ка по-убаво дома нема. Овдека е най-убаво. Там, куде човек се е родил, там са му коране. На мена живот ми е овдека, жена ми е била овдека, деца са ми овдека били. И за мена овде е било най-добро. И до дън дънъс, ка га кажувам, ка овдека си е най-добро, куде човек си е родан. Има нищо, което си има у човека, той ген ли е, кво ли е, я га не знам, но дома си е нема по-добро от дома. Дома си е най-добро. Дома, дома гледам у градину чушки, пътлиджане, краставица, лук, бели лук, малина, ягода. Имам заяц и гледам у магдан, праца ми е у кошаро. Кокошки имаш кокошки? Кокошки, пътъл, све. Голубе имам. Краставица въобще не са. Краставица не са ми никакви. Яла погладни и втори пут и садим. И втори пут и садим. И едва су излезли из землю, су подали и по... И довлечета на су до довлечор и они и фача и също, също ни болост е, што оду и по краставе. Довлече тиквичка. Довлече, да, довлече, довлечор. Довлечета су тиквичке, а тиква су турбанача на, на новоселски, се кажува. Кат имаш заеци, леля мъра, коко га прае заек? Коко га готви? Може. Значи, га готви... Пълнен най-убаво става. Заколювам заека, га одарувам, га очистувам и у него турам подробина. Той су сърца, черен дроб, бъбреци, ориз, кайма купимо малко и пачурки. Пачурки и насецкамо, той су червенушки, гъба червенушки и насецкамо и малко позапържимо и със той напълнувамо заека. След като га напълнимо, га зашиемо, туримо га у типсию, турим биричка малко, водичка и зайтинък. Подправчица сол, черен пипер, то е за вкус и аромат. След което га закрием отгоре с алуминиево фолио и га турим да се паче. У тумбало на фурно. А такой и там се паче около един час. Що е за теб новоселски говор? Що е за мен новоселски говор? Ми смо си ми, аз съм си роден овдека, с него съм откърман. Значи аз съм имал. Имал съм тай възможност да имам бабу, майку, бабу, прабабу, прадеду. И от ни, от мънеца кьоща, съм закърмен с тъй говор. Просто, колко да я кажем, верно е ка овие мои деца сега. Малко трудно врево новоселски. Да. Малко трудно врево. Еден е у Англию, другина е студент, но я с ни дома вревим на новоселски. Они ми врево на български. Може да смо 30 човека. Един човек от 10 да има новоселянин. Не можем да си обърнем език. Да превревим на, на български. Да превревим на руски. Три знам. Български, руски и сръбски. Перфектно. Не можем. Къде има един от 10, я се извинявам на ония 9 и си вревим на новоселски. Ако седнам да пишем за той, което я съм га изживел, можем да напишем роман, сигурно... Колко е война и мир? Ами, пробвай. Покушай. И... Нема, покушай. Нема, пробай се. Пробай се. Да. Покушай на сръбски. Да. Да. Та, можем много да пишем. Много съм изпътил на овей, на овей свет и много съм видел у овей моя 55 скромна, кажувам скромна година, защото да Чичо Краси не се предава. Бори се с овей живот колко може. Но никъде, негова максима у живота е никъде с нищо да не прекаляваш. Било с пиене, било с работа.